малко и приключваме. Новихме всички неща. Ти де? Аз гледах. Няма стането и до край. Горе-долу. Още малко и това. По-горе-долу аз съм го пренавил даже. Ей! Не, така е право. От тук ще го разхлабя и ще го изправя. Явно сега като съм го натискал, с гумичка. Така, оп. Оп. Готово. И след това така ще продължим за чешмичката. Готови ли сме за монтажа? Още малко. Продължаваме.